Ко гледаш? Остави един лайк на това видео. Ех, майко. Намерих Коте, но не знам дали е женско или мъжко. Има само един начин да разберем. Хайде, Коте, паркирай. Давай, Коте, паркирай. Това беше грубо. Добре, дошли в Меменца с Митко Митков. Това съм аз, това сте вие, това е нашия Reddit Valhalla, в който вие можете да влезете. Почти 4000 говеда сме, както наблюдавате ето тук на вашите екрани. Така че влезте и се насладете на висококачествени меменца в Reddit, а сега се насладете на висококачествени меменца на този клип, като например един нормален ден в училище. Кафе, памук ли е това, сламки... Това изглежда като някоя хорор сцена. Образованието отваря много врати. Вратите. Калфонд. Е. Врата си, няма да се успориш. Няма значение. Няма никакво значение, че може би примерно се учи от 12 години, първи до 12 клас. Нали, като предположим, че сте го завършили и след това евентуално се учи първо още 4 или 5 години в завиша и накрая ти отварят Калфонд и ти си е... Ко да играе? Как се будят момичетата, как се будят момче... Това няма нищо общо с Калфланд, но все пак е добро меменце. Така е. Да, така е. Митко Митков ляга да спи. Жалета, аз лягам да спя. Лека нож. Митко Митков, Митков кът оцелее скок и почне да бичи кондио. Не, това е Димитър Митков. Нищо, че е един следващ човек. Но да. Какво черта е това, бе? А, това е диджей Пулта, ли? Ега си по-хареца. Дай. Скрични. Това само някакви таки идиоти мога измислят това. За хората, които знаят, Димитър Витков, с него може да се срещнете в GTA 5 Roleplay на живо, всеки ден, понеделник до петък от 8 часа 20:00, линк в описанието. Да, така е. Митко Репатраков. Водка Абсолют. Кожа на броня. Железни гащи и жапанки Гучи. 10/10. Отивам си. Кога? Няма да си отиде скоро. Ако продължавате да го викате обратно, той ще идва, нали? Очевидно. Митко се маскира. Това е гейбан косплей. Рип гейбан. Хей, вижте лъв. Къде? Кога? Маняк, искаш ли примерно един шамар с крак? Примерно... Евентуално, конити проблем. Заекът и вълкът пили водка. Пили, останала една бутилка. Решили да си избиват зъбите. Който избие повече зъби на другия, ще изпие бутилката. Засилва се заекът, бум! Вълкът пара по гръб, колко? 6 зъба. Засилва се вълка, бум! Заекът пара по гръб. Претъркува се няколко пъти и се фраска в едно дърво. Колко? 4. Що толкова малко? Щото нямам повече. Стото нямам повече. Сосо нямам повече. Сосо нямам повече. Защото няма... Да. Това е моя малък зак, за който споменах тогава. Вече не е малък, вече е дебела свиня. Що обида зака, бе? А отзад на газа му не питай какво е това. Че как гледа злобно. Това е моя малък зак. Лед телевизор. Тие са превъртели играта. Game of Pizza е положението. Когато си пиян като му тика, но искаш да си провериш Фейсбука. Вързала е мишка клавиатура към латопа, към микроволновата. Добре. Бе добре.
Колега, бас хващам, че не можеш да направиш меме само с капсули за кафе. Аз интелектуалец. Не знам какво точно трябва да е това. Може би шоколадово кексче, ванилово кексче. Само си дебело. Ужас. От любов към ниските цени. А, намаление от 1.19 на 2.25. Щом е намаление, трябва да се играе. Няма как, нищо, че е двойно цената. Януарските фешън, нали, модни тенденции. Австралия, Америка, Китай. Добре, това не е смешно. Нищо, че не е смешно. Особено в Австралия. Нали, тия са идиоти. Тия нямат голям избор, но това в Австралия не е готино. Митко, това твоите зайци ли са, ве? Пасът люцерна. Весела люцерна. Митко с главата надолу. То що влиза в кофата, бе? Какво се случва, бе? А ти хора, нямат ли си работа? Майко. Тага се прави атомна експлозия. Пържен боб. Варени яйца. Атомна бомба. Когато бирата не се отваря. Я да видим. Това е тази окумена отварачка, бе. Мако. Изкърти кафеварката то, ненормалник. Давам ся. Ясно. Това е тази бира, бе. Брат, кому е, не ти е писано да пиеш бира, не го ли е разбра? Ще се съсипя. Хатуш. Туш. Обра си лайката, майка. Пикам ти и набир... Майко. Ко става, е? То да разгуби кухнят. Е, отвори, бе. Почти отвори, май. Майко. А сега ще изкърти до грамата. А, я. Добре. И така. Да. Be happy. Тете, това е. Банкови оберджи професионалисти. Я да видим. Его Валхал, Валхалев, гледай как Валхал стоп по банкомата. Сво го бие, бе. А, това е прозореца, не банкомата. Добре. Добре. А, защо пише банко и що чакам да обера банкомат, не знам, но... Гледай как иска да откачи плазмата, идиота. А, Златан идва. Майко! Он е пиян, бе! А? Ей го и третия митковиц. Той му откачи плазмата един час. Ай-ай-ай, тя плазмата по-голяма от колата, бе, братя мой. Супер! Плазмата стана на сол. То си щупи три крака, ебе, така де, за режити украдене, убира, да, добре се получи, ебала. Митко факция. Е, това е врач. Мъжко кон, кончето на 13 годишен, кротко е може да се язде. И добре, не се страхуват машини или от друго нещо, качва са на каручата и го караш. Хиляля, топ оферта. Копон на макс. Не да видим. Аха, и тази плазма не бе доживе, усещаме. Не да видим сега. Да. Какво му стана на този, бе? Защо скочи през пиджама? Валхала! Аха, чак сега осъзна, че май мина през прозорец. Ау? Ау? Когато хирме накачи меменца.
Ами, ако ви е харесал този епизод на Меменца, праснете лайк. Ето там може да видите предишният епизод на Меменца. Вижте така от комял колко е щастлив, бъдете и ви толкова щастлив, когато ги гледате. Абонирайте се долу и... Ахой, табелки!